Здравейте! Днес ще говоря за НЛО. Аз имам много снимки и видеоклипове на НЛО-та. Аз съм ги снимал лично. Но преди да стигнем до клиповите, снимките и моите срещи с НЛО, ще започна така. Аз съм имал среща с извънземни. Да, не се шегувам. Някой може да помисли, че съм луд. Но всеки си има мнение. Как започна всичко? Бях 5-6 годишен. 5-6 годишен бях. И в това време майка ми и баща ми в хола даваха тогава сериала. И аз отидах да спалнята, да лягам да спа, нали? И точно преди да заспа, много ярка светлина в спалнята. Цялата спалня беше в много ярка светлина. И където ни е спалнята, имаше тераса. На терасата се появи тази светлина и влезна в спалнята. И на това, което станах очевидец тогава, нали, свидетел, на това, което станах свидетел, промени целия ми живот. Нали? Значи в стаята влезна кълбо, метално кълбо, и от него излизаше бяла светлина, така някак излизаха и така светлини излизаха от него, така излизаха като лъчи от светлина от него. И по едно време аз, като видях какво се случва, взех да трепера, нали, в смисъл такъв, защото за първ път виждам такова нещо. Аз съм 5-6 годишен. И по едно време, както беше тази метална сфера и тази светлина излизаше от него, сферата беше точно в спалнята, зад вратата, която излиза към терасата. Интересно тогава се получи, вратата на терасата беше затворена. Тази метална сфера, тя се появи на терасата, се появи, и от терасата сферата мина през вратата. Вратата затворена, нали, с две големи стъкла, и вратата затворена, и сферата мина през вратата и влезна в спалнята. И цялата спалня, вътре беше много ярка светлина, много ярка, чак толкова силна, че в смисъл такъв, чак ти дразни на очите, много силна студена светлина. И по едно време отвори се, подобно като врата се отвори тази сфера, малка сфера, метална сфера, толкова голяма да е била, някъде 1 метър дълга, 1 метър широка, 1 метър висока, нещо от този сорт, метална сфера. И отвори се врата, и от вратата, като се отвори, излезна подобно като пушек такова едно, и от сферата излезна един хуманоид. Хуманоида беше висок около 1 метър, много слаб, с много тясни ръце, много тясни крака, с кожата, поне защото тогава в спалнята нощната лампа светеше, и това, което поне аз успях да видя, че кожата беше много бледа кожа, нещо подобно като от сорта, като между бяла и сива кожа, нещо от този сорт. И тясни ръце, много тясни крака, един вид
все едно скелет. Все едно скелет, но главата беше огромна, главата беше огромна на хуманоида с много големи очи. Така, и аз лежах тогава в това време, когато влезна в сферата, излезна хуманоида от нея. И аз като видях какво се случва, опитах се, отвори си устата да креща, обаче гласа не ми излизаше от гърлото. Сякак все едно самия хуманоид нещо направи и аз не можах да се изкреща демек. И както и да е, и от там нататък, от този момент какво се случи на срещата между мен и този хуманоид, не мога да ви кажа, защото смисъл такъв, че от този момент нататък на мен всичко ми се губи. Аз се събудих на следващия ден, всичко нормално. И може би 3-4 години по-късно майка ми, баща ми спеше в хола, майка ми, аз и сестра ми бяхме легнали на спалнята и тази същата спалня, ние живеехме в апартамент тогава в България, и аз тогава, поне така казва майка ми, аз и сестра ми сме спяли, но майка ми е била будна, четяла книга. И майка ми вика, по едно време вика, както си четях, вика, жълта светлина, слаба жълта светлина, вика, две светлини, вика, обърнах си главата, нещо, вика, към терасата, нещо ми привлече погледа, в смисъл такъв, че някаква светлина се появи на терасата и майка вика, аз обърнах да видя и тогава вика, каквото видях, вика, направо вика, се шокирах цялата. Майка ми вика, бяха вика две светлини, две малки светлини, жълти, светло-жълти светлини. И майка ми вика, едната светлина слизаше отгоре от тавана, другата светлина идваше вика отдолу от пода и по едно време вика, двете светлини вика се изравниха, вика, и все едно вика, някой вика гледаше вика в спалнята, вика вътре през прозорец. И даже сега като говоря настръхва. И майка ми тогава много се оплашила, майка ми вика, веднага вика, станах, аз се оплаших, вика, не знаех какво е това нещо, не знам, вика, не знаех какво се случва, много се оплаших. И станах, вика, и по най-бързия начин вика, отидах вика да светна вика лампата и светнах вика лампата и цялата ми нощница, от майка тогава с нощница е била, и майка ми вика, цялата треперя вика и нощницата ми вика и така играеше вика и студена пот вика ме избиваше. И майка вика, след като светнах вика лампата вика беше ма страх да погледна към терасата, дали тези двете светлини, подобни като очи, дали са още на прозореца. И след това, докато аз бях 12, 13, 15, 16, 18 годишен, 20, няма съм никакви такива преживявания, които ми се случиха в нашата спалня, ето срещах хуманоида, но аз започнах да развивам с времето, като бях тинейджър, започнах да развивам умения постепенно, които преди това ги нямах. Например, в 8 клас аз рисувах много грозно отвъд. И интерес на истината, като бях 18, 19, 20 годишен, 21, започнах да рисувам много детайлно, много красиво.
И след това започнах работа в една фирма, няма да споменавам името на фирмата, и отидахме да работим в София. И тогава там бяхме аз и още 5 колеги, 6 човека, спяхме в един апартамент в София, така. И аз имам спомен как 9 часа слагаме, нали, масата да вечерим и сядаме и да едем. И от момента, който аз седнах на стола да вечеряме, до сутринта, до 6:30, до 7, на мен тези часове ми се губят. Аз не помня как и кога съм станал от масата и кога съм отишъл да легна да спа. И тук става вече много заплетена. Когато се събудих сутринта, говоря, това са истински факти, които аз съм ги изпитал. Когато се събудих сутринта, в устата ми имах много тежък такъв вкус. Вкуса беше никакъв такъв вкус до момента не съм срещал или не съм вкусил. Много странен, много тежък вкус на метал. И тогава стана ми интересно и отидах стана ми интересно и отидах в банята, нали, си мия зъбите и да се стягам и да се обличам, да отидем да работим. И когато отидах в банята, почнах да си мия зъбите, така и хвакнах си устата. И когато си отворих устата, целият ми език беше бляд като платно. Беше чисто бял езика ми. Чисто бял ми беше езика. И както и да е, качихме се в буса и моите колеги ми викат, нали, няма да си казвам истинското име, ще кажа псевдоним. Моите колеги викат, вика Каспар, вика ти, вика снощи, вика да не са, вика сърди, вика за нещо. Викам, не бе, викам, що? Ми вика, защото вика Васко, вика, аз вика, питах ми вика някакви работи, вика, ти нищо, вика, седиш, ядеш, вика, отиди, вика, измисли купата, вика, така и така, отиди, вика и си легна, вика сам. Това, което те ми го разправят, аз не помня как се е случило. Все едно, моето тяло е било там, обаче моето съзнание и моята душа, те не са били там. Все едно, тялото ми е било като шурупка, аз така си го обяснявам, и те са ме отвлекли душевно. Какво значи да те влечат душевно? Отвличат ти съзнанието, отвличат ти душата, обаче тялото остава да те сели там просто като шурупка само. И следващия интересен случай, който ми се появи на мен, работейки пак в София и тогава бяхме в хотелска стая, по 3 колеги в стая, и един ден лягам аз да спа, ставам на сутринта, беше неделя, и където ми е гръбнака, много яки сърбежи, все едно нещо ме ядеше, яде. И аз стана ми, викам, какво става? Викам, шире да видя, нали, в банята, какво става, защо толкова много ме сърби. Когато отидах в банята, защото нали има огледало, да видя на гърба ми, има ли някакви следи или за какво ме сърби толкова жестоко, където ми е гръбнака, имах три подобни като рани, обаче тези рани седят като големи пъпки с бял връх.
А предния ден на мен нищо ми нямаше, нямах такива сърбежи. И бяха по цялата дължина ми бяха на гръбнак. Все едно някой ме е белязал, някой е дошъл вечерта, право ли те, извънземните, и отвлекли са ма и явно някакви експерименти са ми правили и следите и са ми останали следи на гръбнака. Нали, по друг начин не си го обяснявам. Защото не може една рана да се появи така, днеска лягаш, утре ставаш и вече целият ти гръбнак, примерно има рани по него, такива бяли, той е голяма пъпка с бял връх. И тук е много интересното, защото точно след два дена, тези пъпки заздравяха, все едно гей нямало. И когато отидах да погледна на огледалото, там където бяха, нямаше нищо. Те са заздравяли за почти 2 дена. А бяха, значи, горе-долу, както ми е гръбнака, горе-долу е такъв участък. От гръбнака имах пъпки. Пъпки, и които сърбат ужасно. Имаш чувство, че нещо да еде, нещо да хапи. И от този случай нататъка, аз започнах да сънувам много интересни сънища. Какво ще рече това? Аз сънувам неща, които преди те да се случат. Имах случай, мой колега, сънувам как машината му фаща ръката, тук пръстите, пръстите до лаката, му хваща ръката и той крещи: помощ, помощ! И това беше събота срещу неделя, аз започнах понеделник работа и отидах понеделника и му казвам, Янко се казваше, към Янко така и така. Той ми се смее, вика, ми се притеснява и аз отивам в почивка, връщам се и всичките търчат наляво надясно. Лудница голяма! И аз викам, какво става, бе, хора? Вика, твоя колега, вика, Янко, вика, пострада. Машината, вика, му хвана ръката. И аз отивам, викам, жив ли се? Вика, жив си. Та, мисълта ми е, че аз с тези всичките неща, които ми се случват, аз започнах да виждам в бъдещето, като легна да спа. Друг истински случай, в България 2 момчета на мотор се блъснаха в едно дърво и умряха на място. Ще го изложа кое село беше град, но мисля, тогава го търси, го намери. Не мога да се сета сега точно кое село беше. И мисълта ми е каква е. Преди да умрат тези момчета, аз бях там с тях. Аз сънувах как те ще умрат. Значи, сцената как беше? Те карат мотора, нали, върви по пътя кален, и над тях хеликоптер с военни, облякани в черни дрехи и маски, и държаха снайпери. И един вътре в хеликоптера се обади и вика, двамата, вика, не трябва да напуснат, вика, гората. И както и де, снимките, които аз ги намерих за този случай, съвпаднаха точно с същото място, което аз го сънувах. Самите дървета, пътя, как е разположен кал по самия път. Та мисълта ми е, чрез тея душевни отвличания, където ми правят, един вид те ме взимат да ме апгрейдват, те взимат да ме постепенно да променят в мене неща, които примерно вече днес, както казах, доста сънувал съм доста подобни сънища.
доста подобни сънища. Сънувах един сън, двама или трима доктори в една много голяма света лаборатория и бяха облечени с такива костюми против радиоактивност и имаше един в нощница и докторите му дадаха едно като метално хапче да пи и той го изпи хапчето и единият доктор му вика, ела, да изкараме, вика, обекта, вика, от стомаха ти и той пациента започна да вика, посяга доктора да го удря през ръката и вика, не го барайте, вика, много добре се чувствам, не го барайте. И в това време, всичко го сънувам, и в това време по радиото се чу убийте пациента и всички свидетели. И аз събудих целият двир вода изпотен. Мислята ми е, че в този момент, който съм го сънувала това, явно някъде си са правили някакви тестови с извънземна технология и аз го сънувам това нещо, какво ще представлява това подобно като метално хапче такова. Колкото до НЛО, аз до момента съм виждал 10 пъти НЛО, не един път, не два пъти, 10 пъти съм виждал НЛО, даже последните 5 дена имах невероятно изживяване с НЛО, имам много снимки имам. Снимки, видеоклипови, аз тогава снимах с телефона, имам и професионален фотоапарат Nikon, снимах и с двата. Той е един участък тук, от единия край тук на небосклона до другия минава жълта сфера и това цялото разстояние го видава за 5 минути. Значи аз имам 5 минути, каквито клипови мога да направя снимки, това е 3 дена. 3 дена съм снимал, започна на 6 юли, 6, 10, 12, но 12 два клипа имам. 2 клипа съм снимал. Единия клип се появиха 12 и 17 някъде. Втория клип се появиха демек вечерта 11:45 и тогава направих невероятни кадри. Имам кадри как се виждат. НЛО-то отдолу съм го штракнал перфектно. Перфектно съм го штракнал. Всичко се вижда. Ще ви покажа, след като приключа с моето интервю, ще ви покажа материала, който аз съм го заснел. Това е мой материал, авторски материал. Не е свален от интернет и някой друг ме е пратил. Аз съм го снимал всичко. И то бяха светлини, дето мигат. Виждат се бързо. Даже имам един кадър, фанах 5 НЛО-та. 5 НЛО-та. Едно голямо седи тука. Голямо. Пред него едно малко, малкото пази голямото. Тука две така седат. И тука едно мига така на пресекулки. Все едно се контактуват чрез един вид с морзовата азбука. Нещо от този сорт. Много интересни типове. Ще ги прекача всички видеоклипови снимки за тези дни и материалите, които ги имам за НЛО, да видите какви кадри аз съм заснел. Но както казвам, това са мои авторски кадри, клипови снимки, всичко. Много хора викат НЛО не съществува. Те не, че не съществуват. Това, че някой не ги е видял, си мисли, че те не съществуват. Те съществуват и са 100% реални.
Представи си тази цялата вселена, ние да сме единствените живи същества, които да живеем и да се движим. Малко ме съмнява. Вселената е голяма, има други светове има и 100% е пълни с най-различни раси извънземни. Как извънземните подбират с кои хора да направят контакт? Нека да се изкажа така. От 5000 или 10 000 души, от тези 10 000 души да кажем, не мога да кажа точна бройка, те правят контакт само с един. На всеки 10 000 души те правят, извънземните, те правят контакт само с един. Защо е това? Защото първо те избират с кой да направят контакт. Ако те примерно изберат някой си, те ще направят всичко възможно да осъществят контакта с този човек, мъж или жена, няма значение. Много хора се питат, има ли е небо? Има е небо. Това не означава, че като не си ги виждат, че те не съществуват. Верно е, в интернет има много фалшиви клипови такива срещи на ниво, но материала, който аз имам, аз съм го снимал лично, бил съм свидетел. И какво те правят тук на Земята? Те търсят енергийни, на Земята има различни места, където има енергийни полета. Ако примерно сега тук има енергийно поле и те отгоре, като минават, те засичат къде има по-голямо, то не е като магнитно поле, само има различни места, които излъчат по-голямо, подобно като електрополе такова. И те като засекат къде е това място, те отиват, ако мястото е тук долу, те застават отгоре или примерно кацат, ако е примерно някъде си гора и няма хора, няма къщи, те направо кацат там и започват с извънземната тяхна технология, започват да извличат тази енергия, която е в Земята и по този начин, подобно като на батерия, складират в самото ниво и после я използват, от нея генерират сега не знам дали е гориво или електричество за тяхните двигатели на летателните апарати. И също има и НЛО портали. Има някой също има информация в интернет, че те може да са хора от бъдещето, които идват от бъдещето. Как идват от бъдещето? Чрез портали. Как става портала? Портала, той е подобен като GPS координатите. Координатите тяхни са по-различни. Так, отваря тук портал и той знае, че като влезе в този портал е точка А, точка Б е примерно да кажем се намира където е планетата Марс. Примерно. Той знае, че като влезе в този портал, те знаят как да ги активират, те имат устройства, като влезем в този портал, так НЛО-то веднага излиза където е Марс, примерно планетата. Така, това е за НЛО-то, съществуват. Аз го казвам, тъй като аз съм свидетел 10 пъти съм виждал НЛО. Първият път в България беше над църква, точно където ние живеехме.
НЛО-то беше застанало над църква, така на една страна, в слънчево време, и колко са хитри. Бяха се скрили в един облак. И аз бях на терасата, пуших цигара и викам, то облак има нещо черно вътре. Нещо черно, обаче, като се движа така, и на моменти от този черния обект ми заслепява очите. Все едно там има като огледало и се отразява директно. Аз викам, какво става? И както иде, започна да го гледам, там седя 20 минути. Докато влезна в стаята, да взема телефона, да излезна, да почна да го снимам, беше се скрило. Втория път беше на морето, говорих по телефона, червена, много ярка червена светлина, кръгла, и тя не беше само червена, но около нея разсейваше червено, което се преливаше червено и розово. Разсейваше така около самия кръг и отиваше надолу към... караше с бавна скорост мина. И аз говорих по телефона и викам една приятелка и викам, щеш ми, викам и сега мина, викам много НЛО, викам свети червено. Тя вика, снимай, докато такова и той замина. Третия път беше в Благоевград. Аз и моите колеги отивахме да пием по една бира и вървяхме по една улица и взимаме така в дясно, нали, улицата. И в момента, който завиваме в дясно, и гледката, което станах свидетел за част от секундата, онемях. Завиваме надясно и в това време една жълта топка, жълт орб, топло-жълто, мина с бясна скорост. Филм! Така. И аз седа и гледам, и вие разбирате ли, че това, което очите го виждат, мозъка не може да го разбере базирано на това, което ние учим в училище по физика. Значи, те НЛО-та, те разбиват всички закони на физиката. Един от те 3 дни, последни тук, мисля, че беше на 10 юли, или 12 беше, преди няколко дни, както летеше НЛО-то, мига различни цветове и така прави. Зигзаг. За такъв завой, както ние знаем, няма летателен апарат, който да може да направи такъв зигзаг завой. Това е просто невъзможно. Аз също съм и ловец на НЛО, тъй като аз в толкова случаи съм бил свидетел на НЛО и съм имал среща с хуманоид, извънземен хуманоид, и аз също съм НЛО ловец. Какво означава НЛО ловец? НЛО ловец седиш, дебниш, гледаш небето за НЛО. Кога е най-подходящото време, в което можеш да видиш НЛО? Най-подходящото време е вечер. Защо вечер? Защото е тъмно. Те вечерта през деня пак можеш да ги видиш. Аз съм виждал, в Англия съм виждал, беше подобно като мравка, но се променеше формата. Представете си 3 кръга е така, един до друг черни, тъмно черни, и гледаш от време на време, тогава отивах на работа и станах свидетел на това нещо. Единият кръг стана голям и се намали, този кръг стана голям и се намали. Тук има друг кръг, те са 3 кръга,
то стана голям и се намали и така, то стана голям се намали, то стана голям и се намали и е така. Направо се променеше формата и аз гледам какво става, тъмен обект, тъмен, но то чисто черен обект. Както казах, те си избират с кой да направят контакт. Но, как да кажа, аз сега, примерно, ако се появи пред мен и хуманоид, естествено, че до някакъв процент ще се изплаша, защото такова нещо не го виждаш всеки ден, примерно. И както знаете, има и различни раси, има които са високи 1 метър, има които са високи по 2, по 3 метра, различни раси са. И не знаеш коя раса, нали, как е настроено срещу човека, има предвид. Това е, както казах, няма да се каже истинското име. Пожелавам ви приятно гледане с следващите кадри, които аз съм ги заснел. Музиката в клипа също аз съм я правил. Приятно гледане пожелавам. Приятен ден.
success.